Здравейте, хора, аз Матиан сте, добре дошли в Развъдник за лисици и честита нова година, днес е 2 януари. Нова година, нова година. Не, продължавай, бе, защо супер си беше. Днес съм тук с Павел Колев и Ицака, това е Павел Колев, а това е Ицака. Павел Колев, за първ път е в нашия канал, как се чувстваш? О, чувствам се много добре. Извинявам се за светлината. Ето така се чувствам, осветен. Така, днес ще реагираме на един уеб формат. Първото нещо, което искам да ви попитаме, склонни ли сте да се подигравате на дебели жени? Аз съм склонен. Мисля, какво значи да се подиграваме? Ха-ха, тя е дебела е? Не, съвсем не. Значи първо не трябва да ги наричаме дебели, защото те не са дебели. Те са просто повече прекрасни от другите жени. Те са хълни. Значи за канала на Павел Колев и Цака може да се абонирате от горния десен ъгъл. Ето тук, извинявам се, че пред твоето лице точно се падат и там се настани. Аз там се настаних, защото знам, че тук трябва да се цъкне. И също там може да намерите мъци мърч. Готови сме да започваме. Господин Колев, може да штракнете. Ей, как се осветява? Дай да гледаме какво е това Miss плюс Size. Miss плюс Size, това означава Miss плюс размер. Значи ще викаме плюс. Плюс. Аз не искам да се подигравам на дебели, защото съм дебел. Какво да те правя? Тази зала след малко ще посрещнем 8 момичета, готови да грабнат титулата Miss плюс Size България. Мога да ви уверя, че те са готови на всичко да прегазят конкуренцията. Е, това го правят непрекъснато, просто ние да не им се подиграваме. Тази жена не е плюс сайз? Не. А, добре. Въпреки, че държи такова метър, може с това да си е мерила гръбната обиколка. Време е да посрещнем първият ни участник, който пристига директно от Габрово. Вижте, директно не е спрял на Плевен. Директно е пътувал от Габрово до София. Здравейте, аз съм Ваня Великова, на 34 години съм и съм от Габрово. Да не се подиграваш на дебели жени, на пълни жени. Не, ние няма да се подиграваме, че са пълни, ще се подиграваме от тяхното държание. Паси дебелата! През 2020 година станах интернет звезда. За мен всеки казва, че съм скандална и скандална съм. Някой чувал ли е за тази звезда? Аз не мога да кажа, че нито една от тези думи е истина, смисъл. Името ми все повече започва да фигурира в интернет. Повечето хора ме свързват с това, че сама започнем да си поставям филарите в устните. Аз не съм сигурен какъв е този процес на самостоятелно поставяне на филари в устните, но защо тази плюс сайз жена има нужда от... Да, това се е едно да наръсиш захар върху торта. Всъщност, моят живот е много по-интересен. От кое? От слагането на филари. Представете ли си какъв живот е това? Много интересно. Преди 15 години разбрах, че съм осиновена. Така разбира, че осиновена. Това е сигурно сценария на предаването, тя огледаха документи. Или просто чисто белия лист, това се вижда. И ето, че точно декември месец 2019 открих моите корени, открих, че имам двама братя и това ме прави изключително много щастлива. Това са на практика Степ Брос. Не знам. Ти си гледала нещо и ти е влязла в главата това с теб, да. Глупости! Често ме задават въпроса, аби момичи, кой ти купува тия коли? И ми сега ще ви отговоря, господа, сама се ги купувам. Тя всяка седмица и купуват много кола, защото чуби стари. Никой не е задава въпрос. Да, абсолютно никой. Това преди малко гледах едно видео на Цуру, дето така обясняваше за... Не, за този... Да, за инфлуенсерите, този балан, дето вика, много хора ме питат как си разви канала и Цуру вика, не, никой никога не те е питал. И че всеки ютубър, инфлуенсър много обича да използва това. Много хора ме питат, еди, какво си. Значи тя е опитна, знае как се правят нещата. Много хора ме питат. Да, значи ти имам собствен бизнес, салон за красота, който нарекох Клеопатра. И аз съм съвременната Клеопатра. Клеопатра? Сигурно си мисли за Клеопатра, защото пие по 5 литра мляко на ден. То... Тя се ли къпеше в мляко? Ви да, но тя го пие. Тя ляга в млякото и се наслам. Докато не свърши млякото и тогава. То вие не знам дали знаете, обаче Клеопатра също си била много грозна жена. Така ли? Да. А те преди по-болните са били така по... Желани. Да. Пожелани на коледната трапеза. Получавах много така странни коментари. Че устата ми приличат на джапанка, на гол окло. Много необичайни коментари. Устата ми приличат. За мъжете ли? Мъжете в живота ми бягат. Ще бягат.
Но само да ги хвана. Ще ги хвана, ма те да ходят, няма да я хвана. Нали се разбрахме да не се подиграваме на пълните жени? Не, ма не, тя просто се подигра, че е бавна, не че е бавна. Има много пълни, много бързи жени. Да. Не знам дали знаете, ама мечката гризли е много бързо животно и човек не може да я надбяга, така че може да се надбяга. Той просто жена с мечка ли? Гризли. Защото има и малки сладки мечета. Да. Бях женена 13 години, но съпруга ми избяга с друга жена в чужбина. Но той не е единствен, разбира се. Тя сега си прави бати антирекламата. Мъжът ми избяга от мен, но разбира се, не е единствен. Чакай, не каза ли единствен смисъл, че е в живота, а не че бяга? Предпочитам моето обяснение, по-забавно. Социалните ми мрежи гърмят от непролични предложения, но мъжете бягат, когато се страхуват от една жена. Да! Да! Става си! Много гаден клип. Непролични предложения, какви са, ще изям. Не, на Хелуин пишат, може да издълбая. Повече с музика и в момента имам така покани за участие, повечето в страната, но повечето в чужбина. И последно, къде са? Така, преди няколко месеца ми се обади Азис и ме поздрави лично, така че мисля, че съм на правилния път. Ето това е върхът в кариерата на една певица. Мама, успях! Това пак ли е тя? Не, не виждаш, че то само коцата е различна. И това също се катафалка. Да, на мен не това е. Това преработена катафалка. И сега почва се хвали. Аз ще включа един кадър от филма Зеления път в началото, дето то там, нали, е с един много голям... Е, оператор е много важен. Той си е платил да го показва. Виж тя как го заглежда. Добре дошла, казвам на Ваня. Му е нужно 15 минути да ходи в стаята. Да не може ли директно от тук да ги... Беше по-бърза. Беше да отида. Как? А тя дори се е маскирала като гризли. Здравейте. Как пътува от Габрово до София? Той как отстъпи две крачки назад. Виж на разстояние супер много. Е, метър и половина. Ама това кога е? Добре. Далечно разстояние, на какво си готов в Miss Plus Size? Не. Как констатира? Как мина от Габрово до София? Добре, далечно разстояние, на какво си готова? Далечно разстояние, нали? На 3 часа е бати Габровата. Е, тя сигурно пеша го е вървяла. Да. 3 месеца. За да се забавляваш ли да спечелиш? И двете. Нямам търпение да те запознае с втората ни участничка. Но колко е интенсивна? Нямам търпение просто. Нямам. Какво ще е така? Не, това вече е плюс сайз. Това е плюс сайз. На вашето ескалатор е много бързо. Не, не, не трябва така да правим. Не, бе, не се шегуваме. Здравейте, аз съм Улита Николова, на 37 години в град София. Улита. А, чук. Това ще е место кафе пи олио. Имам косвен бизнес. Успеят ми на различното белео и то са макси по-хкави дани. Представяте ли си? Еми... Не. Не искам. Ме, после ще ти покажа. Белео за тебе. Имаш такова белео ли? Аз ли? Еми, после ми покажеш. Снимки! Не, до 30 години бях доста палова. Тогава всички мои съученички ги търсеше любовта. Мене ме тресяха! На 27 години реших да отида в Сливен по любов, но нищо не можа да ме спре. Все едно отишла на другия край на света. Какво казва? Нищо не можа да направи? Да нищо не можа да ме спре. А, да ме спре. Какво е ще успее да я спре? Да, да. Когато за мое щастие, съдбата се намеси отново и срещнах Никола. На първия месец той ми предложи брак. Не искаш да ми изпуска. По-бързо, по-бързо и съм. Съдбава компанията 11 човека, е така. По-бързо изпускам те, всъщност. Но отле, бе, хора, бе. Не трябва така да се подиграм, бе. Ама давай, айде. Не знам. Що така се подиграм? Шега се, сладко. Шега се, ако... Чихуахуа. И обяда. Искам да помогна на всички маси жени, да се чувстват обичани и желани такива каквито са. Чакай, що? До там тръгна кадъра. Ага, защото да посочи не. Ще посочи не. Казваме не на фитнеса. Дали си се свързали с това точно фитнес, каза, искате ли реклама? Да скажи то. Но ще тя застава там и Пожелавам успех на всички участнички и нека не ме пренебрегват. Това звук от клепача ли го издаде? Човек, обаче катафалката все по-бавно се движи. Какво
какво? Защо се подиграваш на жената сега? Не, представи си как се блъскат двете и става такова черна дупка. А те всички се стояли отвън и една по една. Айде сега си, айде сега си. Да, да, те се откинали тук краката на първата. Какво си говорят? Това ме е интересно да види как си говорят сега, дали ще се закатят така. Дали ще се сдърпат и остане земетресение. Оли е нашият втори участник. Виждам, че е доста развълнувана. Здрасти. Искам да забележите първата ни участничка, какво е миньонче в сравнение с втората. Градация ли има? О, не, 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 не. Виждам, че е доста развълнувана. Здрасти. Виждам се, че си доста, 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 ама дали ама то се личи, вижте. Да. Защо ли е сингъл леди? Тази между другото. Да, не, да. Не е плюс сайз. Здравейте, аз съм Яна на 20 години от Видин. Не бе, беше някаква чаша. Браво, имаме го, давай. Давай следващо. Бях на 13 и ми беше доста трудно. Бях едно от доста затворено дете. Къде се успели да е затворено? В училище доста често ме подиграваха заради тоглото ми. Гледа глобуса и така, о, това съм аз! Само да го изям. За моя радост имах кръг от хора, които... Кръг! Ама тя няма такива проблеми с теглото. Предишната улита беше доста по-плюс сайз, макар че са симпатични всичките. Всички са красиви по своя начин. Как кринжа, на като го казваш. Преди две години се запознах с първата ми любов, която не се го казва, обаче най-голямата. Това ли е той? Не, ето го. А ти каза, че няма да им се подиграе. Ама човек, много ми е гадно, наистина ми е гадно. Не се дълго се разделихме, но ваше ме от вятъра. Що пише затворено? Не бяха, не бяха. Тогава реших да пиша. Остана ли вечер, небето се взира, зима идва, небето в черно се превърна и аз вече изгубих плъвка. А то небето е черно само през зимата. Зърна. Тя на зърна на диета, яде каквото зърна. Мислих, че щото има зърна. Стига, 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 вече тази куча. Пъвести се на глобуса. В момента мечтая само за едно. Да взема Нобелова награда в областта на химията. Мечти ти са плюс сайз. Не бе, между другото ева, що да не. Подава на немски. И момичета, добре знам как да смесвам веществата, така че внимавайте да не изгърмите. Това е големия взрив, не съм. А преди малко видяхте ли оператора как се опитваше назад да отстъпи? Време е добре дошла да кажа и на Яна, която е и един от най-младите ни участници. Здрасти, Яна, как си? Здравей, добре, само много добре се чувствам. Защо влизаш в Мис Плюс Сайз и на какво си готова? Той всяка една от тях пита на какво си готова, надявайки се да почне да му правят някакви намеци. Ама те... Здравейте, казвам се Гергана, на 30 години, от град Бургас. Човек на емоциите съм. Такава емоция. Учила съм в Велико Търново, живяла съм и работила в Пловдив и накрая любовта ме заведе в България. Е, баси майката, обиколила е целия свят. И солидарна към всички. Иска да изяде колието. Ама тя всичко гледа се едно, иска да го изяде. Да, ми човек не е. Така се режисирали. Повечето актьори дет не играят добре ролите, защото са режисирате не ги такова. Айде, гледай колието. Еми точно, все едно си гладна. И спокойно мога да кажа, че това е мъжа на живота. Това е гривна. Защото не мога да създадат добра пръстни, тя си направи от пръчки. Влизам в Miss Plus Size, за да мога да се отпусна. Какво? Тя каза, че може да се отпусне, аз казах, че се отпусна вече. Да покажа, че ние пълните също можем да бъдем харесвани. Така е, можем. Можем, иначе нямаше да имаме толкова абонати. Момичета, не ме гледайте, че съм така срамежлива. Тихите води са най-дълбоки. Аз съм сигурен, че съм много дълбок. Тя току-що си призна, че е лека жена. Марианската падина. Това е единствената, дето казва, че е много емоционален човек и само тя не показва никакви да, емоции. Всички преди нея... Попрей! Преглъща емоциите си. Е, този път съм сигурен, че вратата се поплати, когато слезе. Посреща ми участник номер 4. Гери, която пристига чак от Бургас. Е, това е най-далечата дестинация. А сега е време да я представя участник номер 5. Изобщо не си за Miss Plus Size. Да, тя си пътя. Ще я прегазат. Дължаваме да трябва, защото е технологията. Ма
Ма защо всичките така си оправят косата? Те не сте ли представят, че... Това че е секси. Ма някои хора не можем да правим така. Не могат ли да си помислят, че не трябва така да се парадираш? Тя те болче едва. Болче имваме. Ама ха. Те сте на собствените продукти. Па се взето да взем смахно, момиче. Смахнато или смайно или... Или смарт. Я, че не, сега ще си взе цветя. Тя е имам две ходния до САЩ. Студентска бригада. Вижте отзад са ги своя дисумистите. Трябваше да седнем с кута му. По-скоро да си го сложи в скута. Ама тя та дори не е дебела, на това се подиграваме. Доколикто от европейски държави, както и по-далечни такива, като... Това наистина ли беше? Да. Най-тихо покихане, което съм чувал. Еми, се пак да не ти избие микрофона. Не е ли добре? Всъщност сега се сещам, че има и друго нещо, което ми достави удоволствие. Как да го направим? Просто кажи, обичам да ям. Не. Не е това, което си мислите, всъщност и то, но и друго има. Това е пазаруването. Ма толкова са бейсик. Хобито ми е да пазарувам, хобито ми е да си правя селфита. Ми не може ли хобито да ти е режисурата, като на Павел Колев? Това значи хоби, бе? А, работа за кега. Ей, извиняй, аз. Еми в такъв случай монтажа. Да. Хоби е да... Емоции. Мога да ходи на лов. Ех, те ще целят нея вместо. Който нож вади от нож умира. Център на внимание. До сега съм тествала... Позитивна за... Казваме добре дошла и на Силвия, която пътува от Пловдив. Здравейте. Много ми е приятно да бъда тук. На нас също е много приятно, но виждам, че си леко притеснена. Човек е много проницателен и... Виж, казвам нежда и като планети. Да, и най-отзад е Плутон, защото е най-мъничка. Абе, вече не остана място в тази стая. Да, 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 къде ще стигна. Е, тък му The Walk of Shame няма да е толкова дълъг. Да, а ние продължаваме с участник номер 6. Какво ще кажете? Е, супер. Е, тази мисля, че е най-младата и наистина е много симпатична. Ама тая кожа. Кожата, по с която се облака. Сигурно 5 крави са удрали. Здравейте, казвам се Веселка Маринова, на 20 години от град Ботевград. Защо казват град Ботевград? Да кажат просто Ботевград, по ясно, че е град. Не, та любов отзад. А това е в Парадайз. Като малка бях много затворена и срамежлива дете, което беше подложено на много подигравки. Помня как... Защо в товарния асансьор? В двора на училището, един момчета от съседния клас ме обградиха и ми счупиха телефона. Едни 20 момчета ме обградиха. След това се срещнах с моите прекрасни приятелки. Той ми каза, о, камера, я да се дигна по тях. Що маха на цирка? Защото са изгонили слона и се. Сега тя е наред. Но една от може би най-спелите ми мечти е да отида на сафари в Африка за няколко години. За няколко години сафарито не продължава ли един час? В смисъл самото. Да хой ще е гръмнат нея. Ба, много сме гадни. Много сме гадни. Голям трофей е, бай. Искам да бъда доброволка там в строението на училище и да видя много и различни екзотични животни. Други? Ама това там наистина е цирк и тя му маха и му прави така. Между другото, тук е точно стадиона на Левски и тя с червени сърца му прави така. Просто си го проси. Ами кой ще посмее да я нападне? Момчето, с което смятах, че имам доста задълбочени взаимоотношения, се... Изгуби някъде в мен. Още го търси. Влизам в Miss Plus Size, за да взема короната. Момичета, внимавайте, срещу мен нямате шанс. Коя корона? Тя па едно мерси не му каза на човека, а той цялото я свали. Тя е надута. Готова съм на всичко, за да взема короната и да победя всички момичета тук до мен. Така като ги гледаш... Не, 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 не! Какво ли ще кажа? Стигаме, Мишо, как си кажеш мощия? Мишо ще му казвам. Венелин. Ей, стигаме без кое, братче. Здравейте, аз съм Сабина от София на 31 години. Все още съм по майчество. Софи веднага по-слабичка дава. И цът за всеки вкус. Умръзна ми да гледам много слаби на подрани жени, а на живо нищо. Образование съм графичен дизайнер, но модата е моята страст. Мичето, това не е ли доста тясно свързано с мода? Здравословни причини възпрепятстват следващия участник от участие, но ние не губим надежда, затова продължаваме с участник номер 8. Виж какво го показа камера? Не, ти го представя. Даже трябваше сега катафалката да мине. Това е по
последната, спокойно. Е, как няма това да е последната? Аз съм Стефка, на 43 години от София и съм готвач в столично заведение. Готвач? А, готвач. Е, какво да е? Не, речух просто. През 1994 година участвам в Miss Maxi Show и от тогава не можеш да ме смъкнеш от сцената. Как ще мога, те трябва да чекат три трактора, рамче. Виж си сладки баджачетата стигат до... Като са на екрана са сладки. Обичам да се снимам и да бъда винаги в центъра на внимание. Малко съм луда, обичам да си правя татуировки, ако ме питате ще се нашаря тяло. Няма питайте, няма толкова мастило. Зодия риби съм, но доста нестандартна риба. Аз балон. Не обичам женската работа, да гладя, да чиста. И е само да глади, да чиста. Тя е готвачка. Обръщам внимание на моето хоби, което е да летя диамантени гоблени. И да пия кафе по 3 часа. То, колко кафе трябва да спие, че да ги доволи? Няма нещо да е с приятелки, просто гледа през прозорец и спие. Според мен идва тъжната история за това. Да, да. Когато съм свободна, обичам да прекарвам времето си в компанията на моите макси приятелки. Да, ние сме най-лудите, които могат да съществуват. Толкова е луд. И момичета, ще ви изготвя. Само самолето да не ви изям. Тя го каза, тя го каза. Да кажеш нещо. Тя не сте го казали. От мен тук двигателя е изключено, ма е малко на надолу нещо. Виж всички тези прекрасни момичета, те са готови тук да бъдат твоя конкуренция. Ти как мислиш? Няма шанс. Няма шанс? Що няма шанс, е време да започваме. Ако имаш шанс, няма шанс да започваме. И така, момичета, след като сме в пълна форма... Добре, той няма как да не разбира какво казва. Той нарочно го казва това, е, да. Е време да представя и водещата на това предаване, която е една моя много любима жена. Здравей, Бени. Здрасти, много си красива. Благодаря. Другите не казват така. Това си гадния. Здравейте, момичета. И на вас сме ви подготвили такива рокли. Да, е, не, не, започва си сега. За ръцете им. Чакай да почват да раздават подаръците. И много се надявам заедно с вас да покажем, че красотата наистина няма форма. Нищо не се обеща тогава с санцук. Започваме с първият ни подарък. Това е една детокс програма. Чакай, те спечелиха ли вече? Не, не. Сега започват подаръците. Да освободим не само душите, защото душите ще ги освободим от лошото напрежение, от напрежението, от лошите емоции. И се бърдат. Според мен ще умрат. Тогава се освобождават душата. Как искат да ги уважаваме, като те ги представят така, а сега ще трябва да ви освободим от лошото, защото... Значи ние сме на Miss Plus Size такова, ама да направим детокс да отслабнете. Да. Ето го нашия подарък за вас. Между другото, тук пише Weight Loss. Тоест очакваме да загубите някакви килограми, не знам. Еми, каква? Това му идеята като цяло. Който отслабне най-много, губи право да участва в предаването. Шегувам се. Този продукт е за теб, заповядай. Всяка сутрин ще следя дали го пиете. Сега ще го сияте. Благодаря. И за тебе. Това беше бяха най-интересните кадри. Ето, заповядай, ето е. Момичета, следващите 10 дни ваш дом ще бъде хотел Маринела. Хотел Марината. Надявам се да се насладите на престоя в този прекрасен хотел, както и на 6-звездното обслужване. Не е ли 5-звезден хотела? И те за по-големи гости. А сега е време да изграем една игра, която ще определи коя, с коя ще бъде в стая. Тъй като вие не се познавате, ще оставим на съдбата да реши това. Теглят си и аз мислих, че ще цъкат табла. Та е като калвач. Ама пак, за какво ни го показва това 10 минути и как се тегля? Е, сигурно трябва да направят 30 минути епизод. Ами няма никаква идея. То не е игра, то е жреби. Ма какъв жреби? Жреби беше 4 човека да се оставя в 4. Само с 4 да изтеглят и кой ще изтеглят? Ама сега двойки. Айде на паша! Не ми казах ли как че е. Ще как влиза, гледа напред и изведнъж. Да. Радвам се, че съм сама в стая, тъй като обичам си моето лично пространство. Това е много. Ама защо не, не, на стая не е. Иха, много е яко. О, искаме това легло. Но дали то те иска? Добре. Давам ти го. Давам ти го. Ми тя ще се забиете за него.
Те щяха, ама то и аз тук я ще победи и затова. Заповядай. Следва. Леле, колко е хубаво. Чудесно. Е, покажете ми да видим, де! Ей, бах марката! Е, тук ще си бъдем. Къде ще спим няколко дни? Ма къде? На земя в ваната. Знае просто, че леглата няма да изстигне и затова. Конете с път прави. А, и на мен тук ми харесва повече, защото прозорица не пече. Какво значи ми пиче? Сега са им казали, айде скарайте се за леглата, защото до сега всички се разбира. Айде, да. Една трябва да отпадне. Мога да ти предложа на камък, ножица, хартия да играе. Давай. Камък, ножица, хартия. Те каквото и да направят, сега ще бъде камък. Планина, но... Едно, две, три. А, много съм щастлива от жребия. Те много обичат на най-интересното да спират. Това ще равенство. Еха, кое яко. Това не е моето, не знам твоите претенции, но моите са тези. А обаче тия двете, ако се сбират, имам. Да, това е най-такава двойка. Обаче вижте готвачката как си държи деток с чая, тази вече го изяла. Важи. Важи. Какво се става обаче пред камерата? Трябва да го снимат това с фишай. Ами това е края на първи епизод, ако искате мога да пусна и част от втори епизод, ако ви е интересно. Аз си поверя какво следва. И аз искам. Ехо! Ден едно, 5:40. Да, и той е влязъл вече и седи. Спите ли, момичета? Ма тя нали е сама в стая? Охо, добро, а ти сама, добро утро, как си? Здравейте, ами нали казаха да... Как да гледам, да ти правя... Какво си казваш? Аз кривам... Не знам. Нали казаха да... Нищо не съм врязал от епизодите, това което виждате, това е. Кой си взела? Никога лъжеш, ме. Никой не си, как спая вируса? Тук няма и тук няма мъж. Как спа, Ванче? Да избягам и спам. Как няма да избяга, бе, човек? Нали от нея бягаха всички мъже? Ама как се изрязали косата? Трябва да сладат една съл пред. Викаш без деца, може да си поспичвай. Релаксиращо, взех се една вана, починах си. Ба, та вана. Тя е зелена. Ваната. Тя е. Не имало място за вода. Ти до сега си била певица. Била си актриса по душа. От днеска си миска. Какво значи това? И тя не знае. Първата задача за деня започва веднага, така че имаш 5 минути да се оправиш. Оставам. А, добре. Веднага е 5 минути. А, видяли, че часовника на дясната ръка е. Почваме задачите от начало, от първия ден, от първата минута. А тя не ги каза какви ще са задачите. Но тя ще знае, че има задачи. Виж как стои ни спи. Беше така доста раничко, закуската беше доста така обилна и съм много доволна от... Ей, има си хас, която е закуската. Красава, това е в главата. И съм много доволна от богатия избор на закуска. Богатия избор на закуска? Те на закуска... Трета, четвърта, това не е богатия. Те на закуска са им сервирали и обяд и вечеря. И те да си изберат някои от трите. Те са като водни легла. Бутнеш го и той един чап прави така. Ехо, момичета, ставайте! Сега на абсолютно всяка една ще има едно и също. Здрасти, не спахте ли си? А ти ще... Притуриса! Ехо, здравейте! Как сте? Жизнени, енергични? Пауър виждам в тебе, кипиш? Пред смъртно състояние виждам. Пауър виждам. Къде виждаш пауър, бе, жена? Как сте, момичета? Как спахте? Аз ви предлагам днеска да влезете в роля на миски. Между, защото те наистина ще влязат в роля, защото те не могат да бъдат. Ще влязат, ако входа е достатъчно широк. Какво означава това? Почваме да ядеме марули, кълнове соеви, да четеме Пауло Коелио. Ти си миска! Ти си миска! И съм плюс 10. Действително има Пауло Коелио. Да ходим на фитнес, на... Е, таки работа. Чудесно. Да почнем с фитнеса. Добре. Вие ходите ли на фитнес по принцип? По принцип не, ама... Да. Ходиш. Да. Честно. Много рядко ма хода. Добре, много рядко. Е, Саша, тя беше нейна кадър, беше пред фитнеса и правеше е така. А, да. Тя ходи на фитнес, за да каже, да, не се върне. Ходила ли си някога? Един-два пъти, ама нищо особено. Идеално ли си ходила? Значи направи днеска съфтето с тебе. Ай, за съфтето с фитнеса, оправите се начика за фитнес. Едната каза, че ходи много рядко, другата е ходила веднъж два пъти, тя оправите се кът за фитнес. Те дали имат чехи за фитнес? Манекенки.
Как сте? Спящи още. Спящи. Значи операторът е спал там. Как обикновено, как ви започва програмата в цивилна обстановка? Защото сега сте на военна подготовка. Еми тя тая е малко като танк цветово. Ами аз съм социален работник в защитено жилище и моето ежедневие започва още от 5 часа. Тази сутрин Мариана ни събуди много рано, още в 5:30. Тя става всеки ден в 5 часа. Много рано, 5:30. Та, фитнес, нещо такива, тренировки, тичане, активности, маруля, ядеш ли маруля? Фитнес, тичане, активности, маруля, те горките танкове. Ама те си казали след първата си казали, абе дай да ги питаме нещо, дали си дебели, дали си чувстват дебели, дали ходят на фитнес. А, маруля, ядете, маруля, такова нещо. Фитнес, който е? Повече маруля, повече фитнес, малко повече крошчета. Такива работи, пробвали се? Ама защо трябва? Това е третата става, която влиза и на всички те казва едно и също. Сега разбирам, че те не знаят уш, ама ние знаем, бе. Ами защо иска да ги променя като, нали, идеята да ти красотата? Значи да ти се, той се надбухат секне. Да, по-скоро да ходят да сме хици. Да се набухат секне. Която стане по-плюс сайз, тя печели. Да, която качи на една килограма за... Тука се пее, бе, тя не спи. Тя вече станала и пее. Тия са пушили детокс чай цяла нощ. Тя пее. Какви такова сте? Какви стимуланти сте? Пеете? Значи пеете. На детоксикиращия чай сте, нали? Да. Слимбер се казва. Ами Мариана, доста изненадващо ме събуди. Аз как... Не пише ACDC? Да, нещо друго пише. И то малко гледално. Рут. Да си поспоеще малко, обаче уви. Не ли си пияла, бе? Да, тя си беше будна, какво да си поспи още малко? Поставяме нещо, тук някакви неща още от преди да се носят някакви слухове, нещо с аденелин сте правили вчера. А от днеска сте редови манекенки, нали си щастате миски. Да. Ти си имаш опит все пак. Май само ти имаш опит. Ти... Не. Никакъв. Ти си по науката. На бащи ще спечели тази веселка, която вече е миска и те си я гласат за победител. Вижте, на нея са и дали да пие девин, на тая другата... Какво е това? Ком? Фитнес нещо? Вчера с нощи бяхме на фитнес. Ходихте на фитнес, да? Да, поведохме ги всички момичета. Добре, днес... Значи, ти си им подала ръка по пътя към... Да, да. Едва, но си го направила. Тая ръка, като не я подаде. Сега, какво е посланието това? На предаването? Да, защото те хем викат, трябва да сме красиви, каквито сме и сега ходят на фитнес. Добре, значи всяка сутрин ще събуждаме с фитнес, с песен, с фитнес и след това първата ни задача. Фитнес, песен, фитнес и първата задача. И след това ще направим първата задача, която днес ще бъде как да дефилирате. Кой номер на шубовки? 39. 39? Това малко кръченце. Това малко кръченце, пък такава вече шкала по 39. Това не е възможно, аз съм 36. Съм 39, не питай на мен. Аз съм сигурна, че ще влезеш 36, проблем си бъркала номера. А ти кой номер? 41. О, ноу. Ти си неща. Добре, защо така им се е бава? О, ноу. Такава има. 41. И само фитнеса. 4 кг, о, дигнеш. Може да вдигне, не може да свали. Да, ако е бутна. Ден първи. 6 часа и 30 минути. След първото се събуждане момичетата получават. Един час им трябва да се оправят във фитнеса, врач. И те как са оправили тая си езо? Дават първата си задача от Мариана. Да тренират във фитнес клуба на хотел Маринела. Та последната се беше изморила вече. Та последната не може да не се заплещи. Или поне да се допре чак. Тя без такова. Тя само ми. Това се очуди как... Това си майка! Това ти я минаха без да се гледаш. Това беше CGI. Искам да я видите тази Стефка, готвачката, как ще ходи. Иванчето, тя... Даже имаше нещо много странно в фитнеса. Усещах погледите на Венелин отзад, докато бях на пътеката. И как се усещат погледи? Как и да е, но е странно, защото никъде друг сега не е гледал. Това вече си го говорихме, защото на където и да погледам се, ще я виждате, тя усеща. 15 часа. Е, какво се прави 8 часа? Се реставрираме. Е, чакай, закуска. Така, днес програмата с момичетата беше... Сумичетата. Това са сумо момичета. Да ги събуда, закуска. След това да отидем на фитнес, аз ми го отметнали. Сега в момента очаквам тук в залата да дойде при мен. Бре, толкова много ли работа има, че трябваше да си ги напише на лицата? Ама, нали в 6:30 отидоха на фитнес, а това е
7 часа по-късно. Да, бяха 10 часа да отидат на фитнес. Или поне напиши, защото те не са... Е, моделите стават рано. Стават рано и после до 3 часа нищо не правят. И се къпят със студен дъж. Значи, и чоко е миска. Силвия Теодосиева, която ще постави на нашите прекрасни участнички в Miss Plus Size и тяхната първа задача, която ще е свързана с това как да дефилират на модния подиум. В смисъл ще ги учат да ходят. И те няма да се справят. Нещо, което ще им е супер нужно. Кога? Кога? Е носителка на титлата Lady България. Освен това е професионален модел, инфлуенсър, супер популярна в Instagram мрежите. Всеки може да я цъкне, ако не сте го направили, да правете сега. Аз ще цъкна, да видим. Я да видим коя е Силвия Теодосиева. Значи супер популярна. 19,6 хиляди. Еми популярна, но не е супер популярна. Не стига за инфлуенсър. Момичета, заповядайте! Ама дънките така ли са скъснири, тези не са скъснири? Така ли са кубени? Момичета, да ви запозная с Силвия. Те поседете в Инстаграм. И днес ще ви постави задача, разбира се, ще бъде така добра и да ви покажа някои неща. По отношение това как да дефилирате. Да дефилирате месото. Филенце на месото. Ма той на бащите си мисля точно за филе. Няма как да минете без модни дефилета. Освен това се предполага, че в един момент ние ще направим истинския конкурс, на който трябва да се представите. А това не е истинския конкурс. Тренировка. Представам си тогава какъв е истинския. Та Силвата ще ви помогне за това нещо. Силва, нещо ще ли им кажеш? Не. Но сте дебели. Не вярвам, че сте толкова дебели. Дайте да готите бастуна. И бъдете себе си. Дайте да готите бастуна. Ти как стана, манекенка, бе? Вика, бъдете себе си. И те какво друго могат да бъдат? Добре, че успя да спре. Не мога разбера това дефилиране. И аз не мога разбера, не е ли ходене? Абе, ти си бил такова, бе? Бях манекен на фешъл един път, да. А заради 12-ти, а? Ходене буквално? Не, има някакви там. Имахме репетиции, два. Ма не трябва ли единия крак да ти е пред другия крак, като не, като... три пъти имахме репетиция да излизаме и да ходим. Стигаме до края, заставаме с някак както искаме. Аз ходих такъв. Но можеш да така. Можех, аз мислих да го направя. Нещо да направя някакво. Хареса ми как се справи. Браво. Сега на всяка ще кажа как се справя до края. Не знам дали един път си била на Fashion Week, според мен е било повече. Но то ще си проличи. Как ще си проличи колко пъти е била на Fashion Week? На нея няма да й проличи каквото и да направи. Това е много добро умение все пак да ходиш. Не знам момичетата какво мислят. Да ги питаме, какво мислиш? Толкова е непринудено, а те са в същата стая. А ти доста интересно я гледаш. Мина с една точка, ако се разбереме покрай зодията и след това ще видим аз какво ще правя. Какво? Не знам. Махай точка заради зодията. Тя ще ходи. Увен. Е, тая нали риба, тя си е просегната там. Тая ли беше риба, баба? Да. Ма тая даже не ходи нещо привлекателно. Въобще не се занимава човек. Тя добре го прави, защото е себе си, нали? Каза да се себе си тяло. Според теб добре ли се справи? Не, и може какво да уча. Как? Да мине курс по ходене. Ма как разбра, че не се справява добре? Да, но следващия път с по-дълга рокля. Задаваш протогледалото и почваш да риташ. Нали, внимавай да не го щупиш, защото 7 години нещастна любов. Няма. Ама чай сега, това ли е упражнението за ходене? Задаваш с по-дълга рокля и риташ огледалото. Ими и ти си бил дефилатор. Не, почваш да риташ роклята. Що? Що? Как що? Защото това е мис кит, ще кажа. Хареса ми как се справи, имам една мълба. Не гледай никога надолу. А, ето бе, има си някакви тънкости. Ама то е, те са някакви логични неща, няма да ходиш. То са две неща явно, стъпка едно ходиш, стъпка две гледа напред. Да, просто трябва да съм да ходиш и трябва да идиш напред, да застанеш, обръщаш се, ходиш и пак заставаш и излизаш. А като се обърнеш, трябва ли да ходиш с такова въртящо се дупе? Не. Добре. Както искаш си ходиш. Но ти се пак ходиш от въртящо се. Да. Да, винаги гледаш къде ходиш, нали, ако подиума е тъничък и къс. Не, ми интересно да видим тая как ходи. Няма да я видим. Какво каза, ако подиума е тъничък и къс, тая просто няма шанс. Винаги е. И то. И гледаш само към нея. Чудесно, ще го запомня. Действа ми другите момичета. Здрасти! Това всичкото се случва в едно помещение. Искате ли да ги питаме? Хайде, здрасти! Цялото време стои там, прави е така. Сигурна ли си, че можеш да ходиш на тях? Е, по принципа съм свикнала на токчета. Моята професия също го изисква.
възстановява се от 2 години кома. Мисля, че се справих доста добре. Ай, стига, бе! Явно, защото дойма мукет, а не е хлъзгаво. Напротив, ако беше равен пода, щях да бъда по-уверена, а сега топчето ми потъва. Топчето няма да потъва. Топчето ми в твърд почет ти потъва. Мисля, че се справих доста добре, както и тя самата го каза. Е, това са килограмите. Щото и сочи към нея. Преди време баба ми ме учи да слагам една книга отгоре на главата и да вървя изправена като дама. Ама тия книги, нали, се слагат да може уж да ходиш изправен, но ти можеш да се прегърбиш, пак да си сложиш книга на главата и да ходиш. Да. Бягай! Аз мисля, че се справих много добре с задачата за ходенето. А тази пък е малко по-тежка от тази. Но беше 501, там между 501. Зависи дали отишло до туалетната преди това. Има какво още да се желая. Така! Стоп! Това ще бъде като в Цар Лъв, дето умря Муфаса там. Слагаш я отгоре. Вие двете вървите, както ви показвам. Няколко пъти вече съм гледал точно този момент. Някой от вас може да ми обясни какво стана тука? Всичко е масло бърка. Не знам как има стабилизация. Искам пак, търсим пак. Май нарочно пада та. Ми аз така мисля. И она трябваше да я хване. Ма тя с нейните рефлекси. Три и! А тая по-тежката е така, фаща отзад. Здравей, Марианка. Здрасти, как минаха репетициите, момичетата, как ти се сториха, какви са твоите впечатления? Доста добре мина. Имаш така доста интересни неща. Mm-hmm. Ще ги видиш. Добре. Доста... Има ли нужда от още репетиции? Друга дума, съм доста знаеш. Знае, израз, ще ги видиш, сега ще чуеш. Мисля, че на тези, които трябваше да има репетиции, нали, за напред, им казах да се упражняват пред огледалото с дълги рокли. Как да ходим? Упражнявам се. Доста интересно да се представиш, ще видиш. Обаче две паднаха. Физически. Те беше интересно. Ще го видиш. Ще видиш. Ще видиш. Ама чакай сега. Тя се едно не е седяла до сега. Ще вика две падна. Еми тя каза две. И тази, която оживя, мисля, че е моят. А другата, която умря, еми тя падна. Ще видиш. Тя оживя. Си сияла тук. Това ли ни е победителката? Да. Това ли е победителката? Плюс 1 кило. Ама не, не я дадоха нещо специално да ходи. Да, просто другите се провалиха и да, тя така и направиха забележка. Да. Гледаш надолу, не знам си какво. Да, да. Потана съм професионалистката. Професионалистката не искам да я избирам, защото тя е много добра. Ама естествено, и си там да избереш най-добрата, а втората най-добра. Каква е файдата да бъдеш най-добрия, когато това работи срещу тебе? Ден първи, 19 часа. Тук се започва. Ай, вечерята! Ами най-малката марулка на мен. Кой най-малко яде на закуска? Никой. Никой. Те сами си сипват, бе. Поред мен нещо се базикате с нас. Къде ми е вратната пържола към това? Ето тука. Добре, време е да ви кажа, че всъщност това беше нашата така шегичка. Ще имаме хапване. Нашите шегички и кадър към всичките. Това беше нашата шегичка, всъщност няма такова предаване. Защото искам да ви се ебаваме, тръгвайте се. Няма как станете на екип. Айде! Но ще се подкрепим. Не за друго, ми за да имате глави и гласове за задачата ни. Ти е 10 да имаш глава ли, бе? Не, бе, това не са за една. А, не? Това са за обаче тази какво блаженство гледа. Предлагам ви да ви представя нашия специален гост. Тук е казал, как се каже? Кирил Атанасов, който ще ви представя тук. Той е професионален изпълнител, звезда, една от най-новите звезди в поп-фолка. Така че пляскаме му. Те с пържолито. Как ти се струват? Много охранени ще вземат тия двете. Добре, ще имаме задача те да пеят. Тя най да покаже, да даде старт. Предлагам да оставим това за следващия епизод. Не! Аз ще ви пусна, ако искате. Ако искате да реагираме и на следващата част на следващите епизоди, кажете долу в коментарите. С мен днес бяха Павел Колев и Цака. Кажете нещо, момчета, хареса ли ви? Да. Така че, това бяхме ние. На екраните пред вас можете да видите предишните клипа, да се абонирате за моя канал, за техния канал и да видите Муци Мърчев. Това за 4-ти епизод има, така ли? Да, но ще има и обаче сега продължава да става. О, нямам търпение за финала, големия финал. Колко ви зададат? Ето, естествено, че е голям финал. Насякъде се казва големия финал, само тук ще е дебелия финал. И така, чао! Чао!